Днес ще се наслаждаваш на стабилност и комфорт, което ще ти помогне да изпълниш задачите си с лекота. Възможността за нови вдъхновения в работата и личния живот ще те вдъхнови да поемеш нови предизвикателства. Днешният ден носи вдъхновение и нови възможности за рибите. Бъдете смели в изразяването на идеите си. Отворете сърцето си за романтични моменти и уютно прекарване с близките. Днес лъвовете ще имат възможност да блеснат с креативността си и да вдъхновят околните. Обгърнати от положителна енергия, ще успеят да се справят с всяко предизвикателство, което срещнат. Днес, Козирог, ще усещаш прилив на енергия и мотивация, който ще ти помогне да преодолееш всякакви предизвикателства. Възползвай се от позитивната атмосфера около себе си, за да се свържеш по-добре с близките си и да споделиш радостта си. Днес Овенът ще бъде вдъхновен и изпълнен с енергия, което ще му помогне да реализира свои идеи и планове. Обгърнете се с позитивни хора и не се колебайте да покажете своята креативност. Днес енергията на планетите ще те вдъхнови да общуваш и да завързваш нови познанства. Будната ти креативност ще ти помогне да намериш иновативни решения на възникналите предизвикателства. Днес е ден за емоционална свързаност и близки отношения. Така че отделете време за своите близки. Вашата интуиция ще ви води в правилната посока. Така че следвайте сърцето си и се наслаждавайте на момента. Днес, Деве, ще почувствате прилив на енергия и вдъхновение, който ще ви помогне да се справите с всички поставени задачи. Взаимодействието с близките ще ви донесе радост и удовлетворение. Така че се насладете на момента. Днес Везните ще изпитат прилив на креативност и вдъхновение, което ще ги мотивира да се ангажират с нови проекти. Социалните отношения ще бъдат особено благоприятни. Така че не се колебайте да се свържете с приятели и близки. Днес Скорпионите ще усещат прилив на енергия и креативност, което ще ги подтикне да отворят нови врати в професионалната си сфера. В личен план, срещите с близки хора ще донесат радост и нови вдъхновения. Днес ще се радваш на нови вдъхновения и възможности за творчество, които ще разнообразят ежедневието ти. Общуването с приятели и близки ще ти донесе много радост и положителни емоции. Днес Водолеите ще се чувстват вдъхновени и готови да изразят своите креативни идеи. Общуването с близките ще донесе радост и взаимно разбиране. Така че не се колебайте да споделите мислите си.